Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че Ти, който се въздигна над всички небеса, над цялата Вселена, се смиряваш и идваш между нас, макъл и двама и трима да сме събрани, да бъдеш с нас, с Твоето Слово, с Твоя Дух, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни учиш, да ни утешаваш и да ни изцеряваш. Благодарим Ти, Господи. Молим Те да ни простиш, каквото сме съгрешили, всеки ден съгрешаваме. Молим Те да ни пазиш по пътищата, да ни пазиш от настинки, от заболяване, от препълни, от падания, да ни пазиш от катастрофи. Молим Те, Господи, защото вярваме, че Ти бдиш на всеки Твой чадо, на всеки Твой последовател, приятел, Твой слуга. Научи ни да бъдем наистина слуги, за да сме добре и да се радваме, когато виждаме, че помагаме на други човеци. Но Те молим и Ти ни помагай, да можем и на нуждащите се да помагаме. Молим Те, смилей се и за Божидар. Боли го раната, той върши на глупост, пръснатия пари, които му беха дадени за операция, и Ти не допускаш сега. Помогни му, молим Те и за тия сираци, които нямат квартира, бъди с тях. Благослови сираци, вдовици, сиромаси. Промисли, Господи, за ония, които са и самотни, по-болнични, по домовете лежат сами. Молим Те, Боже, благослови и управниците ни, дай мъдрост и знание и разбиране да се престанат с ламтежа, да се наситят и да промислят за благото и доброто на целия народ. Молим Те сега, благослови това наше събрание, благослови това слово, което ще прочетеме. Моля Те за Твоя Дух да бъде върху нас, Святия Дух да ни ръководи, изпълвай ни със сила, имаме нужда от силата Ти, защото сме немощни човеци. Молим Те, благослови подобни събрания в цялата ни страна и в целия свят. Наближава, може би остават 20 дена до Рождество Христово. Помогни да дойдем, когато дойдат тези дни, да бъдем радостни, че Спасител се е родил, защото така възвестиха ангелите, радвайте се. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови ни сега с нас и в нас остани, души святи, поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Така, да изпееме някаква песен. Чакай, че тук е.
Да. Та звезда, Рождество. Да. Аз отделно нека зачачам на изпопадане си достатък. Трябва да по-хубаво да зачачам. По-малко ли обичам? Съдържанието има, а такива че има. Ето. Намерите ли? На стената. Трябва някой да води, защото малко хора я знам. Малко градче възкъсна нощ, ярка звезда огрява в нощта, студения си се роди, Емануил да ни спаси. Рождество? Да. Мисля, че имам, но не съм сигурна.
Трябва да видим. Коя? Рождествената. Овчари тази нощ на стража. Овчари пази, нека да накрая видим. Oh.
Oh,
Девета глава, тая гостинята не е на какво да говорим много, но да прочетеме Божие Слово. О, тук е много две. Поста почвам да виждам без очила и очилата ми пречат. А даже при Първия завет имаше постановление за богослужение, имаше и земно светилище, защото бе приготвена скиния в първата част, на която бяха светилникът, трапезата и присъствените хлябове. Тази част се казва светилище. А зад втората завеса беше онази част от скинията, където се казва се светая светих, където бяха златната кадилница, кочегът на завета, от всякъде обкован с злато, в който бяха златната стомна, съдържаща манната, ароновият жезъл, който процъфтя, и плочите на завета. И над него бяха херовините за Божията слава, които осеняваха умилостивилището, за които не е сега време да говорим подробно. И когато тези неща бяха така приготвени, в първата част на скинията свещениците влизаха постоянно да извършват богослужението, а във втората веднъж годината влизаха само първосвещеникът, и то не без кръв, която принасяше за себе си и за греховете на народа, сторени по незнание. С това Светия Дух показваше, че първият че пътят за светилището не е бил открит, докато стояха още първата част на скинията, която образ на сегашното време, през което се принасят дарове и жертви, които не могат да направят приносителят съвършено чист в съвестта, понеже се състояха само в ядене, пиени разни умивания, преходни постановления,
наложени до времето на преобразование. Това е първата част на девета глава. Няма какво да говорим по нея, трябва да се върнем в Стария Завет, но тя е символ на скинията в небето. И това се правеше, всичко това се правеше в Израел за греховете на народа, но обърнете внимание за кои грехове. Торени по незнание. За умишлените грехове нямаше прошка. Умишлените грехове се наказваха със смърт и затова в закона няма милост. Закона наказва. И следващия път, може би събота, ще говорим пък за първото и второто идване на Божия първосвещеник, който дойде, за да ни освободи както от греховете, сторени по незнание, така и от греховете, които сме сторили умишлено, ако ги признаеме, ако ги изповядаме, ако се помолиме да ни се простят. Запомнете това само, че в Стария Завет нямаше прошка. Сторени умишлено грехове не се проставаха с никакви жертви, с никакви кръв, с нищо. Човека, който беше извършил умишления грех, трябваше да умре. И така ги избиваха с камъни. Знаете, случая, когато доведаха една жена, хваната в самото дело на преливодеяне, което се счита за смъртен грех. И какво казаха на Исус? Какво е казал Моисей? Такива да бъдат убити с камъни. Никакви жертви не могат да се принасят за човек, който извършил преливодеяне. И в днешния извратен свят може да си представите какво трябваше да стане, ако този закон действаше днес, колко народ трябваше да загине и да бъде избит заради блудство или преливодеяне. Но затова дойде нашия Господ, за да донесе милост и даде шанс на човеците, които повярват да им бъдат простени умишлените грехове, съзнателните грехове, смъртните грехове. И това остава още в сила, когато апостол Иоанн говори, ако някой види брат си, че съгрешава, но съгрешава по незнание, по неразбиране, не е предумишлено и не е за смърт, ако се моли, или църквата, ако се моли, Бог ще му даде живот. Тоест, няма да бъде осъден на смърт. Но ако върши смъртни грехове, както и тук се говори, че ако са извършени умишлено, не казвам да се моли. Няма да има резултат. И тук е нашата грешка и грешката на църквата, където се молим и за хора, които са извършили смъртни грехове, не се сметат за виновни, не вярват и не искаме Бог да ги изцели. Няма да стане. И не се получава и само си губиме времето и се препираме и ето идват при мене тук. Дали братя и казват, ама брат Петре или Миланов се моли за такива хора, Бог ги изцеля. Не го вярвам, казвам. Не го вярвам, че Илия Милан се моли за човек, който не е вярващ, не вярва, извършил ли грехове за смърт и Бог го изцеля. Не е вярвал това. Той е човек или е вярвал, или се е молил, или е изповядал греховете. Може да не ги е изповядал в църквата, не ги е изповядал на Илия Милан. Това е истината и затова ние се напълваме за някои хора, молиме се, пишеме, давай да се молиме, той не вярва. Няма да стане. Аз ви казах за миналия път за бащата на Бойка. Тя дойде тук, радва се малката Бойка, повярва брат Петре, по мирния договор си отрече и дойде после и вика ми той. Накрая ми каза, Бойке, аз го направих заради тебе, аз не вярвам.
и вика, умре. Аз не вярвам. Как да го изцели Господ? Е дал толкова скъп син, Божи син, свали го от небето да се роди тука, за греховете ни да страда, да се мъчи и накрая ние го отвърляме и го презираме. И викаме, ще дойде някой чудотворец, ще се помоли, Бог ще го изцели. И царява Господ, уния, които идват пред Него с вяра и казва на изцелени, твоята вяра те изцели, твоята вяра те спаси. Има един случай, където изцели човек без да вярва. И това е гадаринец. Но за него нямаше застъпник. Но то беше направено с цел. Защото тук Библията не го пише, но Йосиф Флавий, който описал Илдейската война, казва, че град Гадара е бил разрушен до основи, избити са всички жители, с изключение на един. И той един е гадаринец. Да каже на тия хора да се покаят. И сега ние имаме представа за Исус, че Той е много милостив, любвеобилен, че Той няма да наказва, че Той не разрушава, че Той само съзижда. Така се молиме, така се радваме. Но когато го доведа, му дойдоха при Него и казаха, Пилат, смеси кръвта на жертвите с кръвта на гадаринци. Той им каза, мислите ли, че тия гадаринци беха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаяте, всички като те ще загинат. Ето, ако не се покаяме и ние не се каяме, а заслужаваме някой път смърт и после като дойдат наказанията, казваме, чакай Господи, какво сме направили толкова? На мене, примерно, са ми казвали, чакаме ние да не сме били Бога с камън. Ма това правихте ли, пръкна, това правихте, а това правихте ли, това са грехове за смърт. Ама ние, нали Бог е любов? Да, Бог е любов, ама грехът си е грех. Думите на Бога не могат да се променят. Душа, която греши, ще умре. И какво трябваше да стане? Да умре Исус за нас. И всичко това, което прочетахме, беше направено точно по скинията, както ще го видиме, ако отиде в небето, се намира и в небето. Всичко това се намира. И манната, и плочите на завета, и разцъпналия Ааронов жезъл. Всичко това го има за свидетелство във Вселената, че Бог е говорил на този народ, че е видял с очите си и въпреки това е се възбунтувал и ние знаеме неговата история, пръснат по целия свят, пророците говорят и Еремия, и Езекиил, и Захария, и кои ще бъдат пръснани, пръснати. При Захария, пророк Захария, само че е това интересно, че той говори, ще бъдат пръснати и веднага говори, че бъдат и възстановени. Ще ги наказва и след това ще ги помилва. Защото Бог се разкаива за това, което има да стори. И затова предстоящото идване, което ние ще празнуваме за Рождество, е тая голяма милост, която Господ ни дава шанс и смъртни грехове, за които ние заслужавахме смърт, да бъдем убити с камъни, да ни бъдат простени заради жертвата на нашия Господ Исус Христос, ако го приемем. Ако повярваме. И тук идва бунта на някои хора и казват, Бог не е справедлив. Какво като човек не е повярвал? Може да е повярвал и да е много добър и изобщо да не е съгрешил. Да, ама Библията казва, че няма такъв. Писанието казва, че няма. В псалмите казват, единствен ти, Господи, си правен. И апостол Йоан също казва, няма човек живял на тази земя, който да е вършил добро и никак да не е съгрешил. И защо така
се случва, както и днеска брат Христо ми каза, не искам това да го правя, па го правя. И не само той. Сестра ми бех при нея сега на гости и тази. Абе, не искам да се нервям, не искам това да го съм, па защо го правя? Защото живеем в един грешен свят, който е пълен с духове, такива около нас нечестиви. Затова Исус казва, будни бъдете. Будни, защото щом задремеме и той до сега гледа я тая, виж го то, това пък какво, он е пък какво говори там, он е управник лъже и бързаме да съдим. И словото веднага ни осъжда. Каквато мерка мериш, такава ти се отмерва. Каквато съдба съдиш, такава бива съден. И така тия неща са, казва сега, са трудни и не е сега време да ги разглеждаме подробно Стария Завет, нали, как трябваше да се направи скинията, как свещеници трябваше всеки ден да принасят жертви. Първо за себе си, после за народа, за народа, които грехове е свършил в неразбиране, незнание, а един път в годината свещеника влизаше в Святая Светих. Един път в годината, и вие знаете там от писанието, че трябваше да го вържат с едно въже за крака и когато влезе зад завесата, ако Господ го убие, защото е грешен, понеже Бог не може да търпи греха, да го изтеглят с въжето. Един път в годината. С такъв страх е влизал първосвещеник. А сега първосвещеник е в новото светилище, което е на небето, е денонощно там. И ние можем по всяко време на денонощието да се обръщаме към него за милост, за подкрепа, за защита, за прошка. И ние не може да си представиме, че Исус Христос не почива, че и Бог не почива, понеже пише в Битие, че след като сътвори всичко, Бог си почина. А Бог не си почива, защото то е казано като почивка, прекрати творението. Но то не е почивка като нас, Бог да легне, да спи или да почива по такъв начин. Защото духа е жив, той не има нужда от почивка. Плътта се изморява, ума се изморява, духа не се изморява. Духа не се изморява. И ние се поздравяваме, нали аз сънувах сън, може да ви изглежда малко невероятен, но виждам моя колега, който е починал и му казвам, Иване, здравей! Той казва, не мога да здравея. Здравее тяло. Здравее тяло. А духа, той е такъв какъвто е. Той не е болен, за да не го боли гърлото, духа, не го боли крака, нищо не го боли. И затова пееме, нали, че там нема скърби, нема болка, нема охкане в небето, духа нищо не го боли. И Исус не спи, не почива, а денонощно е буден и се радва на всеки един от нас, когато се обръщаме към него, към помощ, защита. Има една песен, не си спомням къде беше. Небето се радва на нуждаещите се. Небето се радва на нуждаещите се. Когато хората викат към него, имаме нужда, Господи помилвай! Това трябва да го запомним, защото много хора си мислят си, защо да му досаждам сега на Господ с моите песни, моите проблеми, с
с моя проблем, защо да му досаждам? Защо да му досаждам? Не му досаждам, бъдете сигурни. Небето се радва, когато отиваме при Него, обаче отиваме с вяра. Ако не вярваме, не се получава. Защо? Защото го оскърбявам. Много пъти съм разказвал някакво откровение или видение или свидетелство на изцеление. И след като ме изслуша събеседника, накрая ми казва: о, това не е вярно. И за съжаление е тук брат Панталей един ден стана и каза: абе, ви сега верно, разказваш ги, вика, тия изцеления, свидетелствам, аз не съм видял нито един човек, който да е бил болен и след това Бог да го изцели и да е здрав. И аз го попитах, викам: сигурен ли? Сигурен. А майка ти, бе? И той се удари по главата. Леле, как съм могъл да го забра? Майка му умираше. Лекарите казват, чакаме всеки момент да си замине. И я чакат. И изведнъж майка му вижда една ръка с някакъв плод, подава и плода и казва: изяж това и ще живееш. И тя почва да дърче, страдаше от бъбреца недостатъчно, бъбреците бяха спряли, нито капка урина вече и тялото се отравя. И я чакат да умре. И изяжда тя плода и казва на лекуващия лекар: докторе, трябва да отида до туалетната. Какво? Бръща се, излиза от болницата и на излизане лекарите, които са я лекували, казва: за нас това е възкресение, за нас ти възкръсна. Панталей го е видял, видял е майка му болна, вижда, че умира, я вижда здрава, след това тя ходи до Франция, походи на гости и вика: не съм видял такъв вицерен. Какво става? Защо ви казвам този пример? Защото Сатана се старае да ограби, да ограби тия свидетелства, да ограби тия знания, които имаме, да ограби опитностите, които имаме, да ограби. И е много хубава тая песен: припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ е бил. Да си спомним как сме повярвали, как сме новородени, как сме кръстени Святия Дух, как сме се радвали, как като сме говорили на езици имало и тълкование. Е, тия неща да ги помним, защото лека по лека те се забравиха, народа се приспива и аз вече, може би от години вече не съм чул тълкование, да си говори на език и някой да тълкува. Или ако имаше тълкование, беха фалшивини. Докато по-рано имаше хора, които тълкува и като говори, няма, не можеш да намериш една буква грешна, защото при Бога не може да има може би или значи, такива думи няма. Реже като с бръснач и те заковава на място и ти казваш: аз съм този човек, прости ми Господи. И лека по лека дарбите се занемариха, защото дойдоха много образовани, велики проповедници, които много знаят, и дойдоха други дарби. Дарби на падания, на подскачания, на плясканици и това се счита за големи дарби. Нали? И хората се чудат. Ето и нашите братя, като са били в Марциня, като казава и кабелих им така и народа изпопада. И резултат какъв е? Какъв резултат? Но това е. И ние трябва да помним това Слово Божие, да си го четеме, да го препрочитаме, за да живее в нас. Защото може да дойде и време, когато да
се скрие Словото да се явят много учени проповедници, чиято задача е, запомнете това, благодаря на професор Янакиев, който каза в неделя в Благовестие, не искам да бъда толкова свят, че да осъждам и да мразя другите християни. Не искам да бъда мразещ християнин. Запомнете го това. Мразещ християнин. Православните ще ги научат да мразят евангелските, да ги мразят сектанти, сектанти, еретици. Какви еретици са евангелските християни? Еретици, които започават писанието. И еретици, които отстъпват от Библията. А те, които живеят по Евангелието, побиват какви еретици. Но така ще ги научат. Ония, нали, евангелските проповедници казват езичници, езичници на православие и на католици. Кои са езичниците? Принасят жертви на идоли, на измислени богове. Марс, Енгелс, Юпитер, те са езичници. Ако те се молят в присъствието или се молят присъствието на Божието домочади, не са езичници. Те проповядват също Евангелие. Те вярват по същия символ на вярата. Има един при католиците едно там отклонение, че духа изхожда, Святия Дух изхожда и от Сина. Това е разликата между православни, католици и протестанти. Това е символа на вярата за всички. А те го вярват, защото вярват на това Слово, в което Исус Дух на върху апостолите каза, приемете Духа Света. Духна. И духа е дихание. Дихание. И защо да ги мразиме? Само заради това. И да бъдем мразещи християни. И да кажа, ние ще ги мразим, защото те Фелиоквето, там, нали, произлиза и от... И затова Исус казва, по какво ще ни познаят, че сме Негови ученици? По любовта. По това. А това, че ние не можем да се понасяме, защото единия повече говори, другия по-буен, третия повече знае, другия нищо не знае. Другия пък скован, третия пък много свободен. И си намираме нещо да не годуваме. А трябва да се търпим. Трябва да се търпим. Или имах едно. В просъница беше сутринта като видение за една сестра, че ми идва на гости, но тя е само глава с малки кръчета и малки ръчички. Главата е нормална. Къде са краката, къде са ръцете? А това означава, тая жена може да символизира църквата. Къде са краката, къде е благовестието? Къде са ръцете, къде са чудесата? А главата е голяма. Знание, знание, знание. Това, което на мене ми се каза, когато се молим, Господи, ето чувам в Нигерия, чудеса, знамения, даже възкресения. Защо България са толкова малки? И ми веднага ми отговори Святия Дух. Защото теорията ви е много голяма и практиката ви е много малка. Християнството иска практика. Ето, сега има болни хора. Не ни се отива при тях. Аз пак... Нора ще ми се разсърди, Норчето, че я спомена. Но нали тя ми се обажда от село и казва, не можеш да си представиш каква радост ме изпълни, когато успях да дигна баба ми, която е паднала от кревата, а тя около 80-90 годишна жена,
мачихо туку, тамо не, и накрая веке се сетих, виждала некъде под филмини, къде, че така ги дигат за ръцете, айде бабуся, айде полека, полека. И служи там, служи, нали, знаете как се служи на човек, който е налегло, че те мие, готви и ме изпълва такава радост, каквато не мога да си представиш. Изпълва я радост, защото служи на баба си. Няма значение, може да е друг. А такива хора около нас, на които може да се послужи, е пълно. Обаче няма кой. Няма кой да послужи. Аз съм ви казвал това пример, нали, че един ден, една седмица, не мога да се въздържам да си пея по рейсове, като пътувам, запяват ми се песни, радвам се, за какво се радвам. И си мисля, Господи, сигурно ще направиш някое велико дело в България тук, да такава радост ме изпълва. И се моля се една вечер, Господи, откъде идва тая радост? Защо съм толкова радостен? И ми се отговори, защото бех глух, сляп и ням и ти ме посети. И тогава се сетих, че с брат Количев отидахме тук некъде, в този квартал, при една жена, която беше глуха, няма и сляп. И ние поседехме там малко, нито можеш да говориш с нея, нито нищо не може да направи. Но положихме ръце върху нея, молихме с тя през цялото време, плака, сълзите и като капчук, като река. Плака, плака, плака и ние си отидохме. Радваш се, защото бе глух, ням и сляп и ти ми посети. Кога ще се радваме? Когато изпълним негова заповед. Един път на Любка Вирчева, мъжа й, той я тормозеше, не беше вярваш, караше някакъв големец, там шофьор беше някакъв големец, и ме среща в Лозенец, там на една улица, и към Гошо, какво правиш бе, какво жива ли е, Любка, добре ли е? Абе, добре, ама много ми е доста. Ядосва го, че ходи на църква. Сега кой каза тук, че... А, Крушка. Да се молим за Крушка, обади ми се по телефона. Мъжът е казал, ти и децата, видали ми да отиде на църква, ще ви приби отбой. Никва църква. Защо бе? Какво? Страшно има децата ти да бъдат възпитани в християнските добродетели. Ако отидат там на стадиона, може. Ако отидат на рок-концерт, може. Църквата не може. Така и лошо. И той ме вика, брат Петре, хода по банкети с моя началник. Големи банкети, ядене, пиене, песни. Абе, всичко, какво може да пожела, си купил. Нямам радост, бе, радост нямам. Какво да направя? И аз му казах, Гошо, занеси радост на некой човек, иди зарадвай некой сиромах и ще видиш, че ще зарадваш. И той за нас, както говорихме, кръгом и зацепи за лекар. Сигурно си ти да отиде да занесе на некой радост, да утеши некой, некой сиромах. Това е пътя на радостта. Затова този ден ми казах малко, нали, бърках там, като казах, никъде по света не съм чувствал комфортно. Комфортно съм се чувствал в църква. Комфортно съм се чувствал, когато се молим за болен. Когато се молим за някой тежко болен и те посете Святия Дух отгоре и ти изпълни със сила, това е голяма радост. С голяма радост се чувствах, когато на Възкресение Христово една година се освети стаята ми. И аз видях едно видение, което не искам да го говоря, защото Господ каза след това се присмеха с него и тия дето се присмеят, че пострадат. Силата Божия беше, аз лежех, не съм нито на колени, нито прав, макар че ми
казано, когато се молиш или прапели на колене. Не благоволям да седиш на стола и да се молиш. От главата до краката е така. Минава тая сила. От главата я само и алилуя! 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 Това е част от Божията сила, която това състояние ще се намираме, ако стоим до край. Ако стоиме до край, да влезем и в това светилище, което е на небесата. Където Бог на силата присъства в непристъпна светлина, до което ние ще можем да се доближаваме, както се доближават до Него сега и стоят под престола на Бога хиляди по хиляди. И кои са тия? Сега адвентистите казват спът. Как ще спът? Като пеят и питат до кога владико святи и праведни няма да отмъстиш за кръвта ни на живеещите на земята. Като говорят и питат и пеят и славят Бога, свят, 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 Господ Бог Савот. Как да спът? Хиляди по хиляди вижда апостол Йоан. Това са, кои са тия, пита той ангел. Тия са ония, които изпраха дрехите си в голямата скръп. И дойдоха. Как избраха дрехите си? Минаха през изпитания, през болести, през мъчения, убийства и така нататък. Така Господ да ни помогне и ние да изпереме дрехите си и да се очистиме и да можем да влеземе в небесното светилище, в небесната скиния, защото земната вече е прекратена. Както предния ден говорихме, това, което е до обехтяване, нали, което е обехтено, то е да е доведено и до изчезване. И такава скиния вече е ненужна и забранена да се пренасят курбани, да се пренасят жертви. Това е курбан, значи жертва. Оброк на Бога обречено, да се колат агнете, да се колат козлета за нашите грехове. Няма полза, няма да ни се простат грехове. Това е отменено вече, каквото и да правим. Защото е отменено и остаряло. Сега ни се прощават, като приемаме и вярваме в Божията жертва, в Христовата жертва, в кръвта на Исус. Ами, добре, Господ да ни помага, че се молиме. Нямам списък сега. Казвайте и вие, може да кажете свидетелство, може да кажете предложение да се молиме за нещо. Брат Христо ще предложи за топло време, обаче идва 2 декември, начало на зимата, но може пак да се молиме, Господи, дай ни топла зима. Подходящи условия да могат да издържат тие, които са за власти, без отопление и да има подходящи условия да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромаси. Абе, ви сега не може да се оплачеме, че нема хляб. Той има. Има. Вижте сега, пълни са фурните, защото има некъде, където хората гладуват. Няма хляб. И им карат с самолети и с... Дали в Гърция говорих с един... Така не Гърция, в Кипър. Той пътува до Африка там. Каза 3-4 държави, където
децата умират от глад. И там се управляват тия държави от банди, и когато дойде някаква мисия с коли или самолети, те избиват мисионерите, взимат храните и ги продават на баснословни цени на хората, които и може би сте чували за мисионер с автомат ли беше, или мисионерска картечница. Един американец отива там с една картечница, носи и те се появят бандити и почва да ги трепе. И се връща с снимки, с всичко, съобщава там на мисиите, никой не му вярва. Никой не вярва. Това вика не е вярно. И така тия хора умират от глад. И може да сте забравили, но ние също събрахме тук и изпратихме, не помня колко средства беха, около 600 лева на тия дечица да се купат храни в Кипър и да им отнесат там тая мисия, да им занесе храна на тия дечица. Пазара е пълен. Ще дойде сигурно и тук това време, което като бех във Франция, Панчо и Пламен ми казаха, че във Франция няма гладен човек, освен ако той не желая да яде. Във всеки ресторант, сега не знам дали е така, като напалетеха толкова такива мигранти, във всеки ресторант можеш да влезнеш, да си поръчаш яденето и да кажеш гладен съм, не имам пари. Записва ти егенето и там номера и накрая собственика на ресторанта предлага този списък и от социалните осигурявания му плащат всичко, което гладните си изяват. Но там редко човек ще влезе в ресторант и че каже нямам пари, гладен съм, защото нали, мисли, че се излагат. И каза, само има едни такива, които лежат, вика, покрай църквите, налегали такива хипита, лежат и те искат да им донесат там на улицата храната. И те може да са гладни. Социалните проблеми са разрешени. И понеже са разрешени от Африка, давай всички да търчиме там във Франция. Може да стане и в България така. Да няма гладен човек, но има хора, които мръзнат. Сега вънка ме посрещна, те са двама братовчеди, сираци. Родителите са починали, имаха една леля и тя сега, те беха при нея. И сега са дошли в някакво общежитие тук в София и са ги нахапали дървеници. Тика там разни такива мигранти и краката им само рани. И добре бе, упадете се там в общината да направят толкова ли трудно да дойде един екип да напръска там дървенията, да се изморят дървениците. Ходих, молих, никой не го интересува. Никой не го интересува. И затова брат Христо е прав, че тия там в Народното събрание не ги хапат дървениците. Министерския съвет не ги хапат дървениците. Но не има кой да ги заведе там, да погледнат, да видят тия сираци. А има и такива, знаете сега в София, за самотници. Не знам точно кога, до колко часа, до 10 ли майче ги приемат вечерно време и сутрин им казват да напуснат в 6-7 часа да излизат. През деня да си търсят занимания, некъде да се крият на топ. Нали идва тук той, дето искаше да прави покрива, той там ни води в едно общежитие. Правят социални такива помощи, обаче има много бедни хора, които мизеруват.
които мръзнат. Които мръзнат. Един ден и дадах един адрес, да отидеме на адрес, нали, да някакъв ремонт там в Богров, Долни Богров. Ние питахме, един ден спрех аз. Спрех пред една къща, лезнах вътре, почуках и чух една жена се вади, вика, влез! И тя пее вътре. Пее, ама то беше през зимата. Студено вътре. Викам, дали па не е добре тази жена. Викам, питаме, абе има ли тук някакво предприятие такова? Нема такова Долни Богров, такова предприятие. Ме викам, ти пееш тук, ама печката е изгаснала. Ми вика, нямам ни дърва, ни въглища. Нема ли кой да ти помогне? Ми нема. Само аз съм. Измеха роднините ми, аз съм възрастна жена и тук си пея, вика, да се топля, вика. Завила си с един юрган там. Е, такива има хора, които ние не ги знаеме, Господ ги знае. Къде ме заведе там да погледна на тая женица? Това са задължени кметовете, тие, които управляват селата, районите. Долно Камарци беше една така самотна жена, изчезнала, нема я цяла зима. И накрая някой решил да я потърси и когато отива там, намират я умряла и плъховете я изяли. Изяли цялата му безобразие. Това ми казах кметицата, вика това, така я намерихме. Ами викам, това е ваша работа, тук да имате един списък, самотните, да ги преглеждате, да видите къде и какво става. И сега и наша работа на християните. Ако около нас има такива самотници, да ги потърсим, да видиме. Една сестра се обади от Васка. Идва ли тук някоя Васка с бастун, сестра Ваня? С бастун. Ма идвах при вас, викаме, с бастун. Васка. Тя сега на оборище ли живее? Моля? На оборище ли живее там при некои от децата? Не, тя била в болницата тук, в Петъградска. Като дойдеш, ще ме видиш, вика. И сега мисля, утре, други ден, да я потърсиме, да видим. Къде живее? Не знам къде живее. Да. Къде живее? Не, в болницата говоря. А, болницата Петъградска е до гарата. Ние отидахме в църквата, от Божията църква, с две-три сестри, четири бяхме, обаче те казаха, че чакат 5 часа е свиждането там. И аз, понеже си тръгнах на Лидия и при Василка, ходих на другата църква и останаха там. Да ще видим какво е станало и какво. Останаха три сестри, ама трябваше 3 часа да чакаш, защото ние отидахме на това. Ма останаха да чакат да влезе, да че кажат какво това. Само да ви умеете тази, да ви с други. Да видят какво и що. Аз не мога да се сета коя е тази. Понеже ти каза, че в дружба е... И тя Виолета каза, че ще иде да... Българка ли? А? Българка. Тая бе, твоето детето седи до тебе там. Нали Виолета си катва? Вика, може би ще отида утре други ден. Не отидаха и аз ходих, но се придох, че трябваше 3 часа да се отидам. А те останаха да влизат и ще влезат. Но аз не мога да се сетя, коя е тая Василка с подружба ти, понеже казах. Ама и аз не знам Василка, не мога и аз да се сетя. Той не трябва да чул. Така ми нарилка, аз така чул може. Ама какво, вие ходихте, така ли? А, Цветанка, вие ходихте ли с... Да, но понеже е било по-късно свиждане, да ме видя, аз това беше от 5 свиждането. Аз говоря за себе си, че си тръгнах, че 3 часа, нали, трябваше да се отидам. От колко часа е свиждане? От 5. И Виолета, и... Не, от 5. Тодорка и една друга сестра останаха. Няма, останаха да влизат, да чакат там 3 часа. За да влезат. Е, може би, защото те експът, нали, след... От 5 часа съм, но тук съм това свиждане. А дали всеки ден има свиждане? Не
Не знам дека те... Е, вие да сме живи, давай да не ходим от 2 часа утре, може. Трагедия. Бяхме в Раздол. Раздол е до сръбската граница там. Не знам колко са, може да са 200, 300 или повече жени. Всичко психично волно. Това е резултат на окултизъм. И там с медицинския персонал разговарях и им казвам, всичко тия хора тук са в резултат на окултни грехове. И тя лекарята вика, не е верно, тук има, вика, жени на дипломати, вика, да не се занимавай с окултизъм. А викам, доведи една жена на някой дипломат, да я попитаме. Тя доведе една жена там. И аз се питам, вярваш ли в астрология? Не. Викал ли си душите на умрелите? Не. Гледал ли си на ръка? И тя казва, о, това е наука, да, аз гледам на ръка. Аз гледам на ръка. И как гледам? Ами гледам, вика, на ръката по чертите, обаче чертите нищо не казват, обаче ми говори един тук на окото или вътре в мен и ми казва, това и он ми казва, познат. И то, дето и говори, се е настанил в нея и почва да я говори, да я тормози, да говори нечисто ти да говори. И казвам, ето виж, виж, или астрология, или са гледачки, или са... Това прави окултизъм. Това е окултизъм. Това са двата рога на агнеца. Нали знаете, един дето ще бъде като агнец. Това е духа на антихрист. Единият рог е материализъма, социализъма и комунизъм. Той е материалистичният. Един рог. Другият е окултизъм. И то окултизъм вече на там има разпределение. Това с тия два рога действа духа на антихриста сега в света. И е завладял толкова много народ, ето, на село Жерамо Болно, 10 години е на легло, всичко е под нея, директор на училище. И му казвам, Алипия, вярваш ли, че има Бог? Бог може да изцели жена. Не! Аз вярвам на Дарвин. Вярвам на материализъма, не вярвам в никакъв дух. Ето единия рок е в... Той е директор на училище. За друг, като му кажеш, нали, учени хора, учени хора, не се занимайте с прераждането, това е ерес. Ще ви нападнат, ще ви накачулат. Духове, нечисти. Аз имах колега в моята бригада, бях бригадир, даровист. Постоянно му говорят разни дяволи. Казват му, че аз го мразя. Аз не го мразя. Го да го мразя. Нещастен човек. Лъжен. Не вярвайте. Брат Петре, имам въпрос. Кажи се, сигурен ли си, че няма прераждане? Ма сигурен си. Ма как си сигурен? Ти трябва да умреш, вика, за да видиш дали ще се преродиш. Тогава ще си. А аз, вика, вярвам прераждане. И си ходи на църква, милата сестричка, и знае Библията и може да спори с тебе и си вярва, че като умре, ще се прероди в принцеса. Какво е това? Маса народ е завладял. Той е дух на антихриста, е така. Едните са материалисти, Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, това са им боговете, другите са учителя, Писарьон, не знам кои там, магиосници, окултисти, това са двете двата рога на антихриста, Господ да ни пази. Добре, нужди има ли? Няма. Кажи, брат ми.
ги знаят всички. Брат Христо каза да се молим за управниците. Да помине тих и спокоен живот. Да може да премине тих и спокоен живот. Да има хляб, да има зеленчук, на пазара да е пълна продукция. Ама да има и малко парички, да малко да повишат. Чуват се слухове, че Европейският съюз искал да наложи на всички страни от Европейския съюз минималната пенсия и минималната заплата да се изравнят. Сега, Ради, колко е минималната пенсия в Гърция? Не знаеш. Около 375 евро. То стандарт е различен. Ама там по-скъпи ли са продуктите? Да, също са като някакви продукти, продукти са по-ефтини. А бензина? Е малко, с 30-40 стотинки. Е по-скъп. Да. Защото те с това се оправдават, с нафтата. Ако нафтата е по-скъпа, значи... Ако бензина е по-скъп там, понеже... Ама нафтата може и без нафта. Държавата слага голям данък. Да. Еми, ако ни изравнат с французите, с германците, пенсиите... С Гърция да ни изравнят. С Гърция да ни изравнят. Абе, да ни изравнат с Гърция. Бърнеше, да не е за нещо да искат, както гърците имат на големи заеми, не сега ги имат. И аз не вярвах, ето сега той говори, не мога да не му вярвам. И са ги принудили да приемат комуционалните бракове. Е, такива работи да пазарува да стане. Кей, твой, кей, това, това, да се приеме разврата за сметка на обрата. Да. Нали? В Гърция се прави закона за еднополовите сватби, верно ли? Той ще каже. Чакай. Ами вижте сега, аз първо нали, да вярвам. Първо да кажа, нали, понеже много често слушам, нали, брати и сестри, не от светски хора, които обвиняват гръцкия народ, нали, че е ял бил и после, нали, иска да плаща. Това не е вярно. Истината е, че самата държава, самите банки дължат тези заеми и трети, и двете или трети намаления, които станаха на основния заем на Гърция, почти 90% от парите отидаха за банките. За народа нищо не имаше. И самия народ вече не е крал, вече не е яв, но не е в такава степен, както обвиняват нали всички, че са народа виновен. Да, 40 милиарда им дадоха на гърците. 50 милиарда. Това е лъжа. Това е много. Това не е на народа. От тези милиарди гърците не са получили нищо. Пенсионера, работодателя, никой не е получил. Това е всичко една голяма корупция. Това мога да го кажа със сигурност. Да коленичат Гърция, да могат да стоят точно това, както казват тези закони. Да я управлява. Просто ти я управлява. Каквото каже Европейския съюз и тройката, като как се казва, как се казва, Дамилто там, американската е, Централната банка, Стомната банка, български не знам как се казва. И всичко това е да сложат тяхните закони, да променят, даже се чува, че искат да махнат в Иерусалим, има такъв закон. Те се борят да махнат. Да, опитват се да им наложат такива закони, които гръцки менталитет е много трудно. Е, това са ти антихристи. Гръцкият народ няма нищо общо с тази голяма бюрокрация. Това е една лъжа. Искам да предам нужда, брат Белев. Като бех в Египет, вестниците съобщиха, че Тодор Живков, като отиде там, то беше тогава, той отиде там и мен прати ги веднага, защото Анвар Садат ме завел на Карището и показа български мотокари, които не работят. И те ми изстреляха веднага с ти да ги оправя. И вестниците писаха там техните, че Тодор Живков е подарил на Египет 180 милиона долара. Подарили?
И египтяните ми питат: е, вие сте много богати, rich man, rich, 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 значи богаташ. Нали така, rich man? Тодор Живков е rich man. И сега вика, на мене те бяха тогава, не знам, 30 милиона, ли? Очаквам да ми дадат, вика, 6 долара на всеки човек, ще ли да дадат. Викам, когато вземеш 6 долара от друга Живков, обади ми се. Те не са дадени за тех. Те са дадени нещо там да правят и след това разговарях там с търговците и викам: а бе, толкова ли сме богати българите да раздаваме 180 милиона долара, викам тук, на това Египет е толкова богат. Нали, те са богати с нефт и с други работи, с съкровища и... Вика, това е политика. Тия пари се дават, за да може да се хванат нашите, да строят някакъв язовар, Суанския язовир строиха там, някакъв граваден язовир, където ние влагаме там такива инвестиции и след това взимам. Както сега в България, ние се хвалиме, че ще дойде някой тук да инвестира и оп, инвестира в Челопеч. Инвестира там в това златната мина и вади златото и си го носим в Северна Ирландия и тук дава стотинки за България. И народа се хвали, нашите управници. Ирландия инвестира в Челопеч. Ирландски, нали, такива бизнесмени. Как инвестирате? Как? За да извличат златото и да го... Така, това ли е доброто? Така че ти си прав, че това, дето ние ми чуваме по вести и ципата. Дадоха 40 милиарда, тия гърци комърка. Те тия 40 милиарда не са отишли в ръцете на гърци. Да, точно това е. Това е също. И те, които инвестират тук в България, да не го дават тук на България и на сирома. Така че... Може ли нещо да те попитам? Моля? Нещо да кажа. Кажи, сестра. Сега след обяд бех на гости в едни хора и там имаше майката на свакята, която е на 84 години. Но това, което разговаряхме, тя смята, и аз искам да попитам, тя казва, че откакто е починал мъжа и сега ще направи 5 години, той непрекъснато е в дома ти. И тя го вижда. Даже вика, като легна да си в леглото, той вика така, вика до мене, тя го разправя. И смята, че жените са били казвали там от цялото, от където Кюстендилско живее, че когато е погребан мъжа и попа неправилно го е погребал, не го е изкарал духа навънка, ами го е вкарал вътре. Разбираш ли нещо такова? Сега аз си казвам, и тя искаше днес да ходим на черква на година. Аз си казвам, че и твърди, че яде. Аз го виждам, вика, като прескача през оградата, като лежи до мен, като вика в къщата и така нататък. Това не са ли някакви, аз си го казвам, викам, това не може да бъде. Не е той. Ама изобщо дали вижда такова нещо, как, което го разправя? Това не мога да разбера. И вика, че яде. Макар да че яде плътта, викам, яде тялото, викам, за да се храни. Яде тая храна, викам, ама не може, викам. Не може да ядат, бе, как те не бъдат домаци, не бъдат черва, как че ядат. Да, но тя е толкова убедена и аз си казвам, викам, остави, викам, те работи, ами викам, ти молиш ли се, викам, ние сме вече с тебе на възраст, викам, трябва да се молиш, викам, че не знаем кога ще ми повика Господ. Тя вика, молим се, ама викам, вече като преди да си легнеш, се моли и викам, и те работи, кажи, Господи, махни ги от мене, които ми се виждат, това не е...
Ма тя не чете Библията, аз виждам, че тя... Ема, не води живот, тя не знае. При попа къде е ходила и само това ми говори. Ама той попа не е казал, той трябва да й обясни, че не може да се връща с добре лице и да се разсорди. Е, да, но до такава степен на убедение ме убеждава. Тя ще се опомни, когато пострада. Тогава ще разбере, че това не е мъжей. Нали? Имам един кучина, нали? Втори брат учетни. Петър и той се казваше. И неговата жена, Райка, ме среща там на улицата и вика, Петре, ела да ти кажа нещо. Какво ме? Ами викато, нали, почина моя Петър, нали, погребахме го. Обаче те имат един езически обичай. Това трябва да се говори на народа. Първата нощ, след като са го погребали, отиват преди изгрев слънце на гроба и слагат едно шише с вино и там във виното се изобразява образа на починалия. Но трябва да мълчат, да не говори никакъв. И се появява. Нали, отварят бутилката и той влиза в бутилката във виното. И седат там и гледат. И това са го направили. И почва тя да си го призова. Петре, защо ме остави? Петре, защо ме остави? И чува глас, тя пък глас чува. Не съм те изоставил, тук съм. Един път, два пъти, трети път и един вика една нощ нещо, пак казах. Петре, тук ли си, като ме стисна за гушата, ама някакъв звяр се появи пред мене, вика, сега ще ти дам аз на тебе един Петър. И вика, ще да умра от страх. И вика, какво е това? Викам, не е Петър, бе. Това първо, дето сте го направи там на гробищата, е езически някакъв ритуал. Да влезе душата в шишето там и да се изобрази. Ама изобрази се, бе. Изобрази, той дявола може да ти изобрази всеки този артист, всеки образ. И хората не знаят. И викаме сега, викаш ли го, о, тогава не сме. И какво да правя? Викам, покай се, моли се Бог да ти прости, защото то дай. На пламен майка му, ето иде тук и седна е там, седна и пика, брат Петре да ти кажа нещо. И изповяда нещо, кажи се. Нощно време, вика, мъжа ми идва и ме тупне тук по рамото и си говори ли се. Ма как си говори, мъжът е умрял. Ма не бе, то умрял, ама душата му идва. Ама не може да идва, бе, сестро, бе. Не може да идва. Един ден стана тук и Пламен не е прекъсна. Тя почна много да говори, да говори, а почна за това да говори. И той, не, това не е малко и не говори. Нали знаете? Знаете на Пламен майка. Ето стане тук и не се спира. Не е мъжа и. Добре, добре. Обаче съм сигурен, че продължава и сега паднала си и чупила крака. Казвам го това, не. Вие знаете, че брат Бабулев обиколи България, прославяше Бога с видения. Бог му даваше откровение, нали, какво е правил. Обаче, като остара вече, отивам аз да го видя, полът до краката, не може да ходи. Вика, брат Петре, сестра Райна, нощно време идва и си говори. Брат Иване, не може да дойде сестра Райна. Ама не може, бе. Ма как, бе, ти не... Ти ли че ми кажа? Ма аз ти казвам, това е дявол. Спасявай се. Това е дявол, който се представя на жената и на сестрата, на сестра Райна. Ама аз също имах видение, като беше починала Лелеви преди години и я виждам в това. Тех на молитва така и виждам във видение, че тя се появи там около вратата с нейния образ и само казах, Сатана, в името ли Исус? И чест. Сатана не е Лелев. Нито е Лелев, нито Чичо, нито ли. Те си отиват кой за къде си.
Не може. А по въпроса за ядене, не може да ядат умрели. Как ще ядат? Те нямат зъби, нямат стомаци. Как ще ядат? Не може и те. Свети Василий Велики говори там, питат го за умрелите, да им носим ли храна гробищата. Той каза, а не може да ядат, и носените не могат да ядат умрелите, бе. Те са духове. Те не могат да ядат. И народ, това е езическа работа. Погребаваме на тая Любомила. На гробищата ходихме на брат и, на брат и жена, как се казва там. Почина и майката носи ядене и тура там на гроб. И свещеник вика, абе госпожо, не ги славите тая храна тук, бе. То те момените, тя си знае нейно. Тя си знае. Той казва да не слага там на храна, тя продължава. След това ни викаха на една година ли беше друг свещеник, един младеж. И тя пак, той къде там, кой чете, не знам кой, тя носи яденето и отиде и сипа там. Той пак каза, ма моля ви се, не дейте слага тук, добрейте, не може да идат. Обаче народа не иска да слуша, той знае. Във всеко село има такива обичаи, като този обичай с виното или някакви други глупости, и те си вярват на тия работи. И затова един професор там, Великотърновския там университет, каза, половината наши сънародници са езичници, а другата половина атеисти. А другата езичници вярват в различни глупости. Е в такива. Не може да дойде. Тя може да и каже, че това е някой дявол. Това е дух, който се представя на техен роднина или техен близък. Как ще дойде? Какво казва Исус? Какво каза на богаташ? Това са думи на Исус. Той ги казва, но казва, че богаташ е казал на Авраам. Прати Лазар да каже на моите петима братя. Не може. Ма да дойде Лазар тук, защото съм... Не може. Не може. Не може. Има голяма пропаст. Как ще дойде? И, нали, те, някои така православни миличките, ами на задушница, вика, те имат отпуска в умрелите и си идват. На задушница. Точно задушница ще ги викнеш и делала ще те хвана. Каква отпуска? Не може отпуска. Тия, дето са на небето, са до третото небе. Докато стигна до тук, как па ще дойдат, па ще ходят обратно. Това, което е добре в православната църква, е да си спомним за тях. И тая дума се казва помен. Нали чули сте? Да направим помен за едни кой си. Помен, да си спомним за покойниците, за нашите деди, за нашите брати, сестри, които са били в църквата и са отишли, да си спомним за тях. Ама не може да ги нахраним, защото те не ядат, нема зъби, нема храносмилателна система, нема, те не могат да ядат. А това, което ако някой пък е правено на гробище, когато има погребения и се дава храна, това е защото на времето си идвали роднини от селата, те цели родове. И тия роднини, не е имало като сега ресторанти, или такива толкова колко гостилници, наготват, били са на погребението и се върнат след това. И има си пък отделна молитва за освещаване на храната и не казва, свещеника не казва, Господи, тая храна дай на умрелия. А казва, благослови, освети, очисти тая храна и тия хора се нахранват и кой на къде е си отива. Това е. И няма пък страшно, че ето върнеш от гробища и отидеш дома на покойника и там ти сложат да яде, че ти ще оскърниш. Какво се оскърниш? Това не те оскърнява, това е храна. Казваш, Господи, благослови, освети, очисти храната. Бехме с колича в Бусманци, на едни адвентисти, няма кой да ги погребе там, те ни извикаха, отидахме и ни заведаха след това от тях. И аз го питам, Кличев, ти ядеш ли в дома? Ям. Защото викам и аз ям.
защото има евангелисти, които не смеят да вземат от храна. Вика, това е идолско. Ма какво е идолско, бе? Хората са ни служили да едеш. Те не са го служили да го я маза, да го изяде умрелия. Но това да се носи на гроба и да се тура там на земята, това е езичество. Няма да е. Ще ви зад кучетата, гарварите и това и така. Но те си мислят така, че дават на покойника нещо. Ако иска някой да даде на покойника, да даде на някой сиромах, който е гладен, да го нахрани, знае, че този човек е гладен, да го нахрани, ще направи добро. И така покойниците, душите, нито им е студено, нито им е студено, пък и такива съм чувал. Разнасам и една жена в долу Камарци, излизам от вратата, а вика, сънувах, вика, мъжа ми, че вика, абе, гладен съм. И аз вика, направи тук една погача, да му разнеса. И аз си обяснявам, викам, не може, той не може да яде. Той няма зъби, няма уста, няма. Ама нали има нас, ти като ядеш, той се насити. И след това я питам, а ти вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Тя вика, е, може да е имало такъв човек, ама не е много сигурно. Е, каква е тая вяра? Вярва, че умрелия ще яде, а пък не вярва, че Исус е Син Божий и че може да имало такъв човек. Кой е виновен? И виновни са свещеници, пастири, учители, народа е в тъмнина и в мрак. Събра ги един ден там пред църквата, си събрали една вечер, беше летото, и им говоря, говорих и аз се радвам, викам, те ме слушат, аз говоря, те ме слушат. И по едно време един от тях вика, Петре, Димитър, верно бе, има нещо. Има, вика, някаква сила. Знаеш ли, вика, че Ванга имала трето око? Абе, викам, какво трето око, бе? Аз ти говоря за Исус, ти ми говориш за Ванга и за трето око, бе. Абе, народе, в какво вярваш, бе? Има енергия, има сила. Ма има много сили, за да се движат тия слънца, вселени. Там са страшни сили има. Да ги държат всяка планета да си върви по, както Йов казва, не си променят пътищата, защото Господ им е начертал всяка звезда, къде да бъде и какво да бъде. Сили има, енергия, ма тия сили какви са? Другия, Йордан. Вярно е, бе, има нещо. Вика, ти знаеш ли, вика, че на Нистеровите майка им почина и сега сина и сънувал, че се е преродила, вика, и е станала продавачка в плод, зеленчук, вика в Китай. Преродила се в Китай. Абе, викам, Дачо, ти си умен човек, бе. Образован си, бе. Ти как си я представяш тая работа? Кога умря майка му? Ми, вика, преди един месец. А кога се е преродила? Преди един месец. Не ли трябва да се роди бебе? Па нали трябва да порасне? Да минат 20 години, па или 15, айде, Китай може по-млади да ги слагат плод зеленчук. Е, верно ме, как не се сетих, вика. Как не се сетих, че тя трябва да порасте. Тя така ли се ражда? Оп, от тука, оп, в Китай се ражда голем човек. Ми не разсъждава народа. И нема кой да го просвети. Нема кой. Какво да кажем, като когато избираха за най-великия българин, избраха Петър Дънов, втори след Левски. Втори, един еретик, който проповядва лъжи и ереси, го служиха на второ место в България. Колко и нема? Царе, управници, просветители, Кирили Методи, Климент Охридски, хора, които са просвещавали България, слагат един еретик там. Най-великият българин. Защо? Защото ги лъжи. Защото народа иска да го лъжат.
Народът обича, нашия народ обича да бъде лъгът. И който повече лъжи, него го признава за велик. Който лъжи. А който им каже истината, същото, като в Израел. Също. Каза им Господ истината и какво направи? Разпни го! Разпни го. Ами добре, пак ви закъснах. Да, кажи. Аз си спомням, ние говорим тук за материални неща, това е отрицателни духовни примери, които не трябва да се следват, но идва ми на сърце това, че то пише. Първо да търсим Божието царство и Божията правда. Нали всички тук сме на път за Божието царство и да постояваме. И всичко останало там, дето говоря, тук да го предавам за плодове, за учуци, Господ ще го прибавя. Добре, брат Христо. Ама той го е прибравил, бе, има го, ма. Благодаря, че е един осадни, гладен и жаден. И горе. Освен това, може да се премине и с по-скромно, и с сядане, и с пиене, и с всичко по-скромничко. Ето аз ви казвам за мене си. И довара една тенджера боб, една седмица съм на боб. Другата, миналата седмица, направих една голема тепсия с картофи и лук. Едно картофче, едно лукче, едно картофче, едно лукче с дъпинов лист малко, червен пипер, сладка храна, да се скъсаш да лапаш и ти е приятно и не ти е тежко. А тия храни, които аз ви казвам, нали, като пример за котарака не иска да ги яде, да, молоканка не иска да яде. Кремвиш по душ, ще го погледнем и кажа мяу. Иска да кажа, какво ме бъдалки с това кръвие? Значи, кучето не го яде и не е такова, ние лапаме тия месища. И какво излиза накрая, че от преди 40 или 20 години били замразени там по скандинавските страни и сега не ги пробутват тук да ги яде били. И какво е това? То му е минало и витамини. Така че може и по-скромно, а знаем там за Даниил, Мидрах, Седрах и Авденаго, какво ядоха? Овощия, плодове и зеленчуци. Ама вие ще ослабнете цара, ще ми отреже главата. Нека да ядеме 10 дена такава храна и ако ослабнеме, тогава ще ядем от царската трапеза. Добре, направиха опит, той вика. Станаха по-красиви, нормално тегло, а и по-какви станаха по-мъдри и по-умни. Това е на Панчо теорията. Пост и молитва и всяка болест изчезва. Е, ама и молитва. И молитва. Добре. Да се помолиме с очи наши символа на вярата и да си ходим. Защото прекалихме 8 часа стана. Господи, молиме Те за всичките тия нужди, които Ти знаеш. Ето брат Христо предложи да търсим Божието царство и Неговата правда и знаеме, и вярваме, Господи, че всичко останало ще ни се прибави. Ние Те молим и за този наш народ, който е объркан, измамен. Една част от народа ни вярва в материализъма, другата част вярва в окултизъма, и едното е лъжа, и другото е лъжа, а не иска да повярва в живия Бог, за да му бъде добре и да дойдат освежителни времена за този народ. Ние Те молиме от най-малък до най-голям благослови ни, помилвай ни и ни надари с мъдрост. Да избереме това, което избра Мария, да избереме Божието Слово, да изберем Небесното Царство, да изберем Божието Царство и Неговата правда и знаеме, че всичко останало Ти ще ни прибавиш и затова ние Ти благодарим за тия обещания. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и за като се молим и за болните, за Васил, за другите болни,
за Кристина, за брат Йордан, за сестра Васка и за всички, които страдат и са болни, за тая Василка в Пето, градска болница, да я докоснеш. И накрая те молиме да приемеш нашата молитва, Отче Свети и Праведни, с която не е научил Твоя Син, нашия Господ Исус, да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодатта на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин. Ако има нещо... По време на молитвата, Отче наш, виждам един огромен кръст, който гори с малки пламъчета по дъските. Ами, да гледаме на кръста. Оттам е спасението. Проповядвам, казва апостол Павел, Христа и то разна с кръст. И този. Когато говориш тук по тия въпроси, по въпросите, виждам една кабриолет кола от началото на 20 век, стара, с манивела отпред. Може би е във връзка с темата. Ами това е от, не е от вчера, тия окултни неща, не са от вчера и от този ден. Тая зараза е още от Египет и от Вавилон. Да се занимават. Добре ли? Добре, някой нещо да има нужда, да се молим, ако има, взимайте си.